Здравейте, отново сме заедно. Тази седмица, разбира се, изцяло мина под знака на срещата на върха на Европейския съюз. Главите на изпълнителната власт в целия Европейския съюз се събраха и обсъдиха най-важните проблеми. Такава среща ще има чак през юли. Така че ние сме задължени да се спрем на най-важните неща, особено тяхната проекция за България. За Гърция само няколко думи. Хрумна ми нещо тези дни, когато разсъждаваш върху начина, по който се развиват преговорите с Гърция. Ще мине време и вероятно ще се направи една истинска графика на начина, по който гърците са преговаряли с Европейския съюз. Една седмица е блафиране, втора седмица откровени заплахи, трета седмица разум, четвърта седмица смирение, после отново блъф, арогантност, заплахи. Тази седмица беше седмица на разума. Следващата се очертава като седмица на смирението. Гърците и Ципрас лично говорят за реформи, за трудностите, които гръцкият народ изпитва, за това, че трябва да се намери разумно решение и ще завърши, разбира се, този цикъл на разумност с среща с Меркел в Германия, както се казва цитаделата на злото. Тези разговори, вероятно, ще дадат началото на един нов етап на изчистване, вече чисто количествено, на нещата, за които през предишните седмици се говореше чрез заплахи и недомлъвки. Втората тема за Русия, две теми там бяха разгледани. Първата за санкциите. Няма да има отмяна на санкциите до края на годината. Тук Европейския съюз е единен. Ако има нарушение на споразумението от Минск, ще има нови санкции. В настоящия момент се взе следното решение. Няма основание за нови санкции, няма основание да се премахват вече наложените. Европейския съюз ще наблюдава изключително внимателно какво става. Има изтичане на информация от разузнавателните служби, че руснаците подготвят нещо през лятото. Дори да нямаше изтичане на информация от разузнавателните служби, традицията в кавички показва, че през лятото често пъти военните агресии минават много по-лесно. Не дай Боже това да бъде и в главите на руските военни и най-вече на Кремъл. Но така или иначе нещата изглеждат такива каквито са в момента. Стагнирани, без надежда, но и без песимизъм. Ще се наблюдава какво става и ще се взимат решения по-късно. Третата тема, най-важната за България, за енергийния съюз. Отново се изрази подкрепа от всички глави на изпълнителната власт в Европейския съюз. Дебата започна вече по същество. Появиха се лагери, едни искат енергийната ефективност да бъде водеща, други искат направо да се започне с препоръка за собствен добив от страна на европейските държави на собствени енергоизточници. При всички положения, обаче, бяха постигнати две неща. Първо, пълна убеденост, че трябва да се засилят вътрешните връзки между енергийните системи на европейските държави. Става дума за България, както и за някои други страни, но най-вече за България. Енергийните връзки, вътрешните връзки, интерконекторите между електро- и газопреносните мрежи трябва да се развият. Ние сме първи с този интерконектор между нас и Гърция. Второ, оставя се правото на държавите да решават за добива на собствени енергоизточници. Някои държави вече напреднаха много по този път. България, както знаете, има мораториум и нежелание, но у нас остава правото, суверенното право да решаваме. И сега две новини, съвсем настрани от обичайните. Във Франция, може би дойде края на възхода на Националния фронт. Най-накрая Националния фронт си намери майстора в лицето на добре познатият ни Саркози. На местните избори може да се каже, че възхода на Националния фронт спря, Марин Лю Пен претърпя поражение от десницата на Саркози. Само една скоба, това изглежда потвърждава една стара теза, че вероятно не националистите са силни, а десницата във Франция беше изключително слаба. Тест на тази хипотеза, бихте ли ми казали, преди Саркози да спечели изборите на десницата, за десницата, кой беше лидера на десницата? Ако не знаете, не се притеснявайте. Доказано е, че самите французи не можаха да научат имената на тези, които спореха за това лидерство. От тук нататък, между другото, ще хвърлям и поглед към Англия. За сега само слагаме основата, почти изравнени сили между лейбаристи и консерватори. Ключово ще бъде
всичко, което ще се случи в Обединеното кралство, особено на изборите, защото след това могат да последват събития, които да са важни за цяла Европа и за България, включително и за нашето председателство през 2018. Но да не отиваме толкова далеч, с голямо нетърпение очаквам как ще завърши политическия сезон през юли, защото тогава по всички тези теми вече ще бъдат дадени окончателни отговори. За Русия, за енергетиката и изборите в Англия. Благодаря ви.